억지마 스트레스 나이 주척 걸어. 아, 세네. ти какво правиш тук, бе? Чичоколо, бяха в комшиката, поканима да пим кафе. Гинка с големите бомби ли, бе? И ко стана? Тя. Е, ко да стане, такова направи по едно кафе, сложи захар, такова пихме и след той каза ела до спалнята. Съблеч се, чисто гола дебидис, легна на леглото, завърза се и каза, а се не, прави като искаш, няма никой друг вкъщи. А, и ти кое? Оправи ли я, бе? Аз ли? Да не съм някой шматка, бе. Гипахи чушко, пиха.